В днешния епизод ще видите малко преобръщания, дрифт, още дрифт и накрая какво ще видите? Още дрифт. Също така ще ви покажем малко бъгове и гличове в тази игра. Така, това беше всичко, наследете си още малко и нека започнем с самия клип. Аз ще правя каваци, ела ме виж бързо, докато още не съм спрял. Това не правя в момента нищо абсолютно, разбираш. Така че нека, смисъл имам 100 и нещо в момента, нека направим, е така, леко 200 пилно последователя да направим отгоре. Не, 100 също, нали да направим 200 последователя. Чакай да дауншифнем. Нуждите, че днес да ето виждате колко точки правя за една обиколка, вече съм направил 15 000, което е доста добре. По положение даже, че първия заводник го взира добре, че не бях засилен. Здравейте, мъжки и дружки, аз съм The Shape, а тук до мен е Pick of Speed. Здравейте! И днес ще играем на игра с коли, което не е типично за моят канал. Но доста време играта, играй си доста се заребих като цяло. Та между другото, снимам един клип, който лично аз бъде искам изтрих, защото от невнимание. Но, все пак Pick of Speed не го е изтрил, даже го е качу в канала си. Може да погледнете долу линк към каналът му, или по-скоро напал към клипа ще сложа, който и аз частвам. И той пита да там дали може да съберем 25 лайка заради мен. Така че отидете и му дайте много лайкче на клипа, за да събере 25 лайка. Да докажеш, че да ще е армията е жестока и огромна. Та, тогава бях с Супра. Но преди това съм много Лада, Nissan Skyline, Evo, Mitsubishi Evo и какво имах преди това? Супра, другата Супра. Но в момента имам един голям звяр. Е, това е този звяр. Виждате, като цяло е доста... Да. 1967 GT500. Значи, доста е добър като цяло Мустанга, но мен доста ме радва и доста прави, доста го държи като градуси, но не е с голяма мощност, в смисъл като мощност има мощност, но просто е бавен, в смисъл бавно на дъра. Първа на втора е просто много зле. И в момента игра на написа, което това е буквално лайфхак за тия, които от вас играят също. А, между другото, ако искате да играете, струва в момента 5 евро в Steam. И ако имате разбира се средства за тази игра, купете си я, препоръчвам ви, заребителна е. И понякога ще правя стримове, където ще играем абсолютно всички хора. В смисъл ще играем аз, Pick of Speed, него и някакви двама приятели, него и евентуално. И други хора от стрима на него или моя стрим. И ще съберем едно лоби, което е 16 човека. Ще направим едно голямо лоби. И ще стане един митъп. И просто ще изберем някаква писта, която ще бъде по-широка и по-голяма. И на тази писта просто ще се събере 16 човека и ще караме един след друг. Разбира се, който се легави ще бъде баннат евентуално от самия сървър, защото просто няма смисъл да се занимаваме с лигощини, а просто ще съберем пичове, които сме сериозни и искаме да направим нещо яко и готино. Затова, ако искате да цъкате с мен, да цъкате в моят клип също така, нали, да играете също, нали, да цъкате да играете с мен, нали, да участвате в моя клип, да се видите отстрани как тръсите, може да го направите, когато скупите тази игра. Не съм спонсориран между другото тази игра, но по принцип ще бъде хубаво, ако бях. Но не съм. Така че, да, смисъл, надявам се да някои от вас, които имат възможност и средства да се купят, защото ще се радвам да играя с повече от вас. Играта, според мен, си заслужава абсолютно всички пари до сега, което, смисъл, като цяло тя само... Има, разбира се, някакви бугове, които, смисъл, да съм снимал и ще ви покажа с малко единия от тях. Даже в момента вие го показах, но това, не е, това е малък бък. Чудващо, това нещо, което ще кажа сега е, че с The Shave сме доста добри на дрифт, а пък... Играем с клавиатури. Е малко странно, да, малко странно е, че сме добри, защото играем с клавиатури. Такава игра се играе с волан. Поне за мен професионалистите трябва да използват волани, че да се справят добре. Да, и ние чудващо добре се справяме като за клавиатури, така че да, ето го Pick of Speed, виждате с зелено. Зеленото такова... Мустангче. И виждате, че днес на... в момента отново фъркваме. Това е точно този бък, който ви казах. В смисъл, просто летя. Просто даже в момента правя някакъв каваци, разле. What? Не мога да справя правя каваци. Окей, аз ще правя каваци. Ела ме виж бързо, докато още не съм спрял. Това не правя в момента нищо абсолютно, разреш. Най-накрая спрях. Ще го виждам клипа, сигурно направях... Не знам хора, прибудете какво кавака са. Та... Ето виждате отново летя. Просто да, има някакви бугове в тази игра, но важното е, че играта е яка и се може да играем онлайн с приятели. За тези, които вас са разбрали как се казва играта, се казва CarX Drift Racing онлайн. Онлайн. Това за три път го повтаряме. Да, и така че просто може да
да я видите в Steam, струва 5 евро, както казах, а за тези от вас, които са на рубли, струва точно 5 лева, в смисъл лева, така че... Тя всъщност, брат, май е по-ефтина, защото тя се води всъщност в Summer Sale, в момента е намалена. Да, 5 лева е, в смисъл 5 евро е намалена. Вярно ли? Да, иначе 10 евро. Ами, значи какво чакате? Отивайте и купувайте. Именно, докторът ще има Summer Sale, така че, гледам. И също така, ако сте още клипчета на тази игра, може да харесате клипа и да ви дадем да направим 30 лайка, примерно. И като цяло, да, скоро ще започват стримове, когато завърша Даскало, тъй като аз съм до 15 юли, все още не съм завършил, а те, които са завършили, окей, браво на вас, аз не съм още. Но... Да, знам. Дали, но до година може би не аз, защото не знам, зависи кой Даскало си. И по принцип, да, писал пичове, общо това иска да ви кажа. След 15 юли ще има малко повече клипове. От клипове може би ще има и стримове, отколко клипове, защото не ми се занимава толкова да кажа от клипове. Да, по-стримаме на банката, лятно... да ви инструктира при малко. Няма ли реально някакви други игри, иначе смисъл... Няма ли само кара екса с пикъп, смисъл моля реально всякакви други игри. Аз кога ще... Между само ще ви кажа един... Не, няма ли го казвам, ще го посна в Instagram. Едно стори ще посна там. Тъй, че те, които вас ме следват, там нека... Сол, нека направим 200 последователи с Instagram. Така че нека, смисъл имам 100 и нещо в момента, нека направим е така леко 200 пилно последователя да направим отгоре. Не, 100, също, нали да направим 200 последователя. Те, които от вас са обследвали, нека обследват. И скоро ще има giveaway за 4300 абоната, защото ми остават супер малко абоната да ги направя. И ще направя някакъв giveaway, който ще бъде в Instagram. Така че не се да последвате, защото да му участвате в този giveaway. Най-вече ще споменах някой клип, ама не е толкова сигурно. Най-разно скоро ще има стори, че ще чека някоя игра или напълно като се купя утре, евентуално, ако всичко бъде по план, утре ще имам тази игра. И като се купя ще направя само снимка, нали, когато я пускам. А ти, които не ми следят в Instagram, ще разбера за коя игра става въпрос и ще бъдат още повече хапяти. Та... От съвсем различен тип жанра, от които игра за това съм играл, така че очаквате нещо, нещо интересно. И... Ако сте... Ако искате да гледате на Pickle Speed, има поредица на Need for Speed Payback, може да го посетите отново, нали, както казвам в канала му. Да, реално играта е много яка. Аз много ме кефи като цяло. Може да разясниме малко на хората, които сега искат да разберат малко по-големи подробности за играта. Една от плюсовете е, че както виждате, можем да правим безкрайни точки с ванката. И понеже ние сме с едни от... Да не кажа най-добрите коли в сървъра в момента, са в играта, понеже... Да, ти са най-добрите клас 5, брат. Да, брат, само двете коли струват 7 милиона стокови. Двете коли общо. И с ултимейта, който имаме, са по... Колко става? 11, 12 милиона и 200 и 300 хиляди. Толкова, брат. Така че имаме най-скъпите коли с пикъп и това е яко. Тъй, че... И когато си купите смисъл, примерно някоя кола и вземете Ultimate, както сега примерно той е направил 86 000 точки и лефтне, ще му станат в Coins, фактически валутата, която е в играта. Аз предвидам, че те точно 66. И принесено видях се, че направих набързо 30 000, но лесно му е прави точки, просто когато за имате по-голяма скорост, ви дава много повече точки. И... Да, не се заблуждайте, че физиките на играта са лоши, защото началните коли просто не струват. Това ще ви кажа, смисъл. Между другото, ние всъщност струват. На ладата не бях сложил дрифт. Ако сложите дрифт, ладата, която отначало пуска, която вече сте видяли от началото на клипа, както ви казах за нея. Тази лада, ако сложите дрифт сетъпа, който струва 2500 коинс, а той ви пуска с 10 000. Да, а той пуска 10 000, а ладата е безплатна. Буквално лата става една идея по-добра, така че купете си го по-добре, за да се тормозите. Като за начало. Да, като за начало. След това вече купувайте коли, които на вас ви допадат и които мислите, че ви слушат работа. Като цяло не се заблуждавайте с това. Ние можем да препоръчаме някои, понеже имаме малко опит. Да, примерно мога да видите моите, които аз смете, нали, които вече ви казах, че бях с тях. Просто може да вземете същия пак. Доста са добри като цяло, като идея, нали, аз гледах Pickle Speed и сега той ми ги казваше, нали, да си вземам тези коли и лично, честно казвам, не съжалявах. Освен леко за Skyline, но пак беше добра идея, защото
една идея по-скъп като клас и така нататък и заслужаваше си. Да, една от колите, която вече ма накара, смисъл, лифта, който правих, беше стабилен, брат, започнах с Evo-то. Смисъл, вече да. Това си беше много добро. Така че събирате пари, ако сте направо за Evo, а не си купувате Skyline, прескочете го Skyline, защото ще съжалявате. Да, той е като цяло съвсем малко по-добре от ладата, но не е нищо специално. Вау, тук минах пасината между другото, току-що. Ми идеално. Да, вижте, но в момента това е бъг, защото вредите не сме в писта. Но когато не сме в писта няма такива бъгове, така че това е важно. Искаш ли да покажем на хората един трик, нали си са пак такова поле, обаче на друга писта? Не, само да се направя малко повече пари. Добре. Та, принципно да, смисъл, в момента виждате, че аз обикалям и правя безкрайни пари и говоря с вас и това е супер яко. И най-якото е, че може да влезем тук 16 човека и да стане мазало. И най-якото е, че може да направим едно яки неща като цяло. Затова, другото, моля ви, ако имате възможност, купете си тази игра и ще цикаме и ще бъдете всеки един клип, който е на тази игра. Но разбира се, че да има някакъв успех този клип, защото съмнявам се, нали, като цяло да няма успех, защото вие сте много готини пичове. И знам, че ще направите всичко въпрос. Не смисъл, ще направи всичко възможно тази игра да се продължава да се играе. Но, все пак да кажа, за тия от вас, които са по-така скептично настроени към тази игра, и аз бях така, но като се купих не съжалявам изобщо за тази, за един от една скептика, която съм дал за тази игра. Да, вярно е 5 евро и нещо е. И мамата от една седмица той играе с около 5-6 часа по-малко от мен и прогресът му е колкото мен, което е учудващо си съм. Как един човек може, нали, ще използвам по-такъв език, за да ме разберат повечето от вас, наркомански да се зариби към нея и се, да му стане яко, особено от такава игра. Да, да, в момента го казах така, че не съм наркоман, да. Смисъл, както казаха, ти е по нова. Да, принцип, да, наистина, смисъл, да, но се зарибиш, защото просто играта е наистина уникална. Нали, както ви казах, бях доста скептично настроен към тази игра, но когато я купих, започна да играя, виждаш, че какво да кажа, пикапа, аз го минах като... Не го минах, но го настинах като прогрес за... Той играе една седмица, аз се играя 4 дена, мисля, че. Наистина, аз цяла седмица стримвам на нея, човек. Като цяло, мен единственото, което, нали, фактически основното нещо, което ме кефи е самия дрифт, че наистина е някакси реалистичен, самото поднасяне на кола. А сега, както ще ви покажа пред вашите екрани, това не е така с... да речем, моят Lamborghini Huracan, който виждате пред вашите екрани в Need for Speed Payback. Изобщо... Нищо общо. Дрифтът не е на ниво. А пък играта струва доста солено, смисъл струваше, когато излезе, аз даже си я преорнах, човек, дадох 80 лева за преордър и после още 40, за да я апгрейда на Deluxe Edition. И от всичко това не получих нищо за мяна, мога да кажа. Играта наистина е добра, има графики, но не е нищо, което е някакво особено, докато ако в момента вече заговорим за Forza Horizon, там вече нивото е високо. Но за Need for Speed Payback, дори аз бих се купил, ако не бях знал за тази игра, но реално бях много на вид да се купя и хубаво, че не съм се купил, се радвам поне, че не се купих, просто... Единственото позитивно нещо, което мога да кажа за играта, нали, което мен лично ме е скефи, е нейният Story Mode, който до сега настига дори този от оригиналната класическата Need for Speed, която няма човек, който да не е играл, по-скоро ще е престъпление да не го е направил, а това е Need for Speed Most Wanted от 2005 година. Да, разбира се. Между другото, да, всъщност Need for Speed е принципно... Тя е класика. Тя е игра за по хора, тя е за стори игра като цяло до някъде, защото не знам просто. Както той каза, физиката там е нереална, което е много нелогично. Значи, сега ще го обясня, брат, точно с две думи. Как завиваш наляво, когато завиваш наляво, гумите ти завиват надясно, предните. Както е, трябва да е. Да дрифчиш, да, да дрифчиш. Точно така, за да дрифчиш. Точно така. Когато дрифтиш в Need for Speed Payback и завиваш наляво, и гумите ти не завиват на... Смисъл, не завиват на противоположната посока, а завиват заедно с... завиват на посоката, която ти завиваш, което е нереалистично. Ти не трябва да се поднасяш изобщо, разбираш. Да, то просто не е нелогично и нереалистично, но важното е все пак, че това. Че играта като цяло има хубава история, така че има нещо плюс към нея.
Но е bullshit, че точно това, което каза пикъпа, че нереалистична физика. Не е оптимизирана добре за компютри. То като цяло и на моя компютър не вървеше добре. Ще имате много проблеми, ако нямате поне едно SSD. Малко започнах да объртам към хардуера, ама наистина има случаи, които не ви рендват до такава степен текстурите, че започват да ви лагва моментално, смисъл, което не е много хубаво, според мен. Така че тези клас, които са надъхани и искат да си купят нещо яко, да си купят тази игра, защото тя е яка. И най-якото ти не са така, казах, че моя игра е по-раз приятеля. Те, че да. Просто няма смисъл какво да чакате, а може да влезете и да разцъкате. Та... Може да чекнете и предишния клип, както каза The Shape, mm-hmm. за да ви покажем коя е най-OP пистата за най-бързо събиращи се пари като цяло. Като игра синглплеер. Трупате за, ако сте с такива коли като нас, 4 състезания, 1 милион. Не, зависи колко точки правите, но предисно грубо казано, но да. И също така, да кажа, че... сега да почакам и живето. Благодаря отново на пикъп. Вече ще имаме една идея по-добро качество на клиповете. Под качество имам предвид като рендър. Като edit имам предвид, защото ме сложи един пак, който тъсих много време и не може да намеря просто, нали, като по-така оригинална версия. И да, благодаря на пикъп в момента мога да направя много по-добро качество за вас. На самите клипове е още по-добро от преди. Така че да, и се радвам за добрите отзиви, които получих от коментарите на ако Гера Нико беше създава Fortnite, което да, някои хора караха тъшакли и така нататък. Реално го направя, защото просто иска някак да съживя канала и се надявам, че няколко такива клипа, които ще направя, да съживя този канал, тъй като е доста мъртъв и искам да го изправя от гроба. Надявам се да успея поне. А ти го заслужаваш, човек. И добре, да. Което представяш на тях, фактически на нашите последователи. И между другото не забравяйте наистина, че ще почна да стримам нов Twitch евентуално вече, защото ми писна да стримам в YouTube и да не получавам никакви гледащи. И да идват хора, които да ми кажат защо имаш 4000 абоната, а нямаш примерно 100 гледащи. Това на хора, които не са компетентни като български YouTube канал и като цял българския YouTube. И които не са компетентни като канал, който се вижда, че умира. Да говоря с тези неща. В смисъл много хора са ми идвали и са ми казали, че имаме колко абоната, преправя колко гледания на стрим или на клип било то. Ами нормално да имам толкова гледащи на стрим или на клип. Тъй като аз просто виждате, че канал ми първо, че умира, тъй като да, умира си, не мога да съживя, но се пробвам. И също така е логично, защото пивно вената, което има, нали, смета точно за вената говоря, нали, сега нищо лично към вената, казвам пример. Че той пълно има вече почти 200 000 абоната, а той не прави повече от 2000 гледания на стрим. Което отново е малък смисъл, същата работа. Не знам, явно хората смисля, че колкото абоната имаш, толкова гледаща имаш. Което е много нереално в България точно. Ако си в чужбина, ако имаш 1000 абоната да направиш 500 гледания е нормално. Но в България да имаш 1000 абоната да направиш 500 гледания, ти трябва да си... Точно това, което казваш, брат, е съвсем верно. В смисъл, замисли се, той вената дори толкова не прави. Аз стримва на Fortnite, в смисъл игра, която е популярна и се гледа от много хора. Той прави максимум около 400-500 гледания. Това е за Twitch, аз говоря в YouTube, като стримваше. Но пак не е правил толкова много, знаеш? Не е мол, да. Така че, да, пичо, е просто някаква, тия клас, ако някой от вас е бил точно от този тип хора, вече съм отговорил на въпросите ви. Та, принципно, да. Ами, май ще покушаваме с тази писта. Ако искаш да вотна за другата, която исках да ти покажа. Вотвай. Окей. Да, вот. Чакай, че пусна фото мода. Фот, мап. Мапът се казваше паркинг Б. А, аз го знам, бе. Я само не дешно дай пари сега. Я излез от сервер преди. Не, нищо аз не прича. А, добре. Искаме да ми ги дало. И на мене няма. Дай ми ги. А, добре. А, я ала навърни назад, брат. А, вънка, да. Знам. Да, вадим от... Знам. Да, това е писта също, която аз също купих и на нея също правя доста точки и пари, но има една друга писта, която ще е просто в клипа на Pickup Speed. Искам да не ви я казвам, за да може да видя, видите, да му направя малко лайкове на пича, защото ги заслужава. Благодаря отново. Ама не е тази писта. Не е тази писта. Пахинг А е.
Не тази, не тази, която... Да. Дай работиме за нея. Въртните? Паркинг Кая, аз ти казах. Сбъркали сме мапа. Не точно този... Но да, на тази моя... Аз мисля точно на тази в момента говоря, не че наистина на тази моя правят много пари. Аз на тази също направя много пари и съм скупил много коли с тази писта. Така че, нека отим на паркинг Кая и там да направим това, което искам да ви покажем. Да, направим малко ревю на пистата. Малко ревю на пистата, то в обратна посока. Знам къде е. Той е тук близо, е супер. Да. Даже направо наш, даже направо наш, какво ще направя? Какво? А ти ще... Аха! Че аз ще покажа. Има, аз знам, аз всичко... Смисъл всичко съм научил, гей сега. Брат, аз се качах отгоре тук на етажите, където по принцип беше на паркинга. Окей. Идваме тук. И тук... После идвате и тук. Аз в момента дрифте на паркинг кар. Окей. Пистите буквално са 2 в 1, просто можете да читвате и да си намирате рандом отвори. Така. Като ние читваме. Даже не това не е чит, мисля, че го направя с цел. Да. Съмнявам се да е чит като цяло. Това даже не е чит, просто съмнявам се да е тей. Но да, ето, мисля, виждате в момента, за кой покаме този път, който в момента виждате. Мога карат отново на пета и буквално да правите едни големи, огромни, гигантски донати и с тия донати изкарат също много точки и с тия точки изкарате, разбира се, кони са за вашите, просто за да имате пари, нали? Да, и, или, да. Ако продължим на тук, може да направите тест драйвове на смисъл на колите, които си купувате, за да видите каква топ спид ще развият. Защото в принцип тази, която пише, че е на хартия, не е толкова, доста повече по принцип. Да, сега ще покажа, ето виждате смисъл в момента за какво стана въпрос като цяло, тази писта. Аз сега ще кажа, брат, колко развих направата. 304 и започвам да пропадам от мапа. Пропаднах като цяло. Чакай да дауншифнем. Но виждате, че днес, ето виждате колко точки правя за една обиколка, вече съм направил 15 000, което е доста добре. При положение, даже че първия завойник го взега, добре ще не бях засилен. Но в момента като засиля вече, ще бъде по-различно. Просто това е буквално пак отново чит за безкрайните точки. Като цяло, пичове, ако искате да събирате смисъл повече пари, нали, за да си апгрейдете вашите автомобили, по-добре го правете синглплеер, поне. Но. Ако сте играли с приятели, може да се играете също така. Тук и просто да правите примерно милион и това е също добре. Ако имате хубави, коли, разбира се, но това е главната ми идея. Така че да, пичове, надявам се това клипче ви е харесало. Ела тук, бе. Ай си вътре в писта. Тук не може да дойдеш моите деца, аз трябва да взееш тече. А, не, май ще можеш. Мога, брат, мисля. Да, е тук можеш, ела. Известно от... Е, ти си моя вежа, тук, ела. Оттам... Да, не, оттам не може да взееш, опа. Без към цъкна. Знам откъде. Не, бе, виж, бе. Така, пичове, това беше за клипа, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте, че може да се абонирате и да харесате това клипче. Също така не забравяйте, че може да се абонирате за ето това момче, Pick Up Speed. Канал ще бъде долу в описанието и както линк към клипа, в който играхме заедно с него. И ако имате въпроси, дайте ги долу в коментарите. Довиждане, аз бях Шейп, а до мен беше Pick Up Speed. Довиждане и до следващото видео. Чао! Скоро!